Че хубаво мляко, благодаря. Стели, дай корабийка на мама на дядо Коледа. Корабийка някой няма ли да черпи тук? Да. Айде черпи, давай. С тос. С то, с оно, всичко е аз. Дядо Коледа, не ли да вземеш ти най-каното момиче? Дай да го видим тук. Добро утро. Малко момиченце, да. Мерси, мерси. Стели, я тук преди да Коледа да изпееш една песничка. Оп. Я тук. Седи тук да видим. Ти знаеш ли песнички? Айде, мама, двамата ще изпеем песничката. Искаш ли? Айде да чуя. Иначе подаръци няма. Айде, ама тук при мама двамата ще изпеем. Айде да чуя. Какво се научил тази година? Ще се прави майка. Не се смей, не се смей. Дядо Коледа песен иска. Аз съм дошъл чак от Северния полюс песен да чуя от Стели. Айде, мама. Айде. Почвай. Над случайните полета. Пене. 3, 4. Над случайните полета пеят медени звънчета. Писана шена премина бялата партина. Зън, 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 бялата партина. Къщички в снега се гушат, а момичетата пушат. Само за подарък. Пукави къде ли? Зън, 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 пукави къде ли? Браво! Браво на Стелито! Нещо друго няма ли да ми кажеш? Слушал ли си, не си ли слушал? Да. Много ли, малко ли? Много. Ти слушаш ли майка си и татко си? Да. А на детската градина слушаш ли?